Tvoj prvý epizód od Team Fortress. Samo že zapošľaš mi. Ar si še budem. No mislim, mi... Victory. Še igraj malo spaj. Ti net na spaja. Hello! After you. Just lay your weapons down and walk away. Mission begins in 30 seconds. Ара, къде са всички, бе? Тук чувам как някой слагат. Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Стрелка, аз не мога го намеря къде. Къде сте, бе? Дай час опрастоя. Чакай! А, как ма знаеш, бе? Хеви латка! Сега според моята логика трябва да застана тук и да ни оцеля. И то фактически няма никой, така че пак няма да уча. Аре, скучи бе. Латка! Искам да... Убия! Денят на спая. Назад, бе! Назад! Ела, муци! Деца ни види на... Знаех си аз! Ето, умрях! Път ще бъде инженерч. Чайте малко. Тройка. Пам! А, той ще
сейчас пойду, я сменю. Тома. А, мерси. Ара, медик. Шагил прайм. Он отправил на точечку. Cheers, doctor. И время. Тирем. Я его убим. И стана. Чичко! А, да, ясно, уже сам это червеный. Майко! А, сам это синий чичко, он убьет нас. Майко! Горящие! Давайте щупим голову-то. Наблюдаем его как в центре. Вау! Сейчас стану эту стичку. Ты можешь дать пультер? Не, не можешь дать телепорт. Черво... А, ты наш центр. Чач, Саша его прям. Трава минутку. Коре го измисли това, че съм спай. Да, да, нещо си. И ще слуша това нещо си. Това на кое, бе? Ей, ще ви щупя всичките. Къде сте, бе, мишки? А, са вземат ни. А, не, ние завземам, бе. Чакай, аз не бях ли от червенич? А, не. Леле, аз почвам да се съмнявам във всичко вече, бе. Нещо на никъде не води вече, защото умрех.
Je to těžko umře. Mission ends in 60 seconds. Че спалился? Не все спали. Победихме. Да! Вау, как скрыть. Ara teleportirova esa veci. Mai, nu cui nici cer să teleportirova ca tu gledam. Edna. Perfecto, tu miasto za снайпере. That was getting heavy. Spine. Знаешь, Сир? Че серьезно ли? Вау, аз го видях, че Спайн той се преобрази. Фай, Спайн! Казах ви, че е Спайн! Къде си да ти се не видя, бе? Ах, да ти се не види, тъп Спайн. Ще го изпробваме, какво правим.
Като инженер доста добре се справям. Не ме убивайте, аз съм просто инженер. Sometimes you just need a little bit of time. Ще ме губиш, че не си познал. И не умрях.